Здравейте, готини хора! В това видео искам да ви дам няколко практични съвета с това какво да правите с вашия хранителен план или хранителен режим по време на така създалата си ситуация. В YouTube пространството вече може да намерите изключително много упражнения за дома, в които да ви помогнат да поддържате форма. Но почти никой, забелязвам, не обърна внимание на това как да променим целите си. Защото, да, ситуацията е за един месец, но е напълно възможно. Напълно е възможно, за съжаление, тя да бъде удължена и това да се отрази не само на краткосрочните ни цели, а на дълготрайните такива. Затова останете до края на това видео, за да видим как да преодолеем така наречената кофти ситуация. Първият случай, който искам да разгледаме, е хора, които се намират в калориен дефицит и изчистват своите мазнини за летния сезон. Между другото, приятели, вие сте най-облагодетелствани от създалата си ситуация. Изключително лесно е да изчистваш мазнините и в пъти по-трудно е да създаваш мускулна маса, която е така желана от нас. Сега, какво да направят хората, които са започнали да изчистват мазнини? Тук ще ги разделя на два критерия. Такива с голям калориен дефицит и такива с по-малък калориен дефицит. Тези, които са с малък калориен дефицит, визирам до към 200 калории, спокойно могат да продължат да свалят своите килограми. Тоест, останете на този балансиран калориен дефицит от 200 калории, тренирайте редовно с любими ваши упражнения вкъщи и това е гаранция, че ще продължите бавно, но сигурно да сваляте и да поддържате най-важно имунната си система. Казвам го най-важно, защото в момента сме в ситуация, в която имунната ви система е изключително подложена на всякакви атаки. Както са така и от сезонните вируси и грипове, които върлуват в момента. Затова е изключително важно да си набавяме нужните витамини и минерали. Това е много важно за другата група, на която ще обърна внимание, а тя е тези с голяма калорийна рестрикция. Говоря за минус в случая 300 калории от тяхния мейнтенс или поддържащи, като при тях, аз лично, това, което дадох и като съвет в нашата VIP група, в която са нашите клиенти, още първия ден, когато стана въпрос за карантина, казах да стопират този процес от тези голями калорийни рестрикции, в които са. Да се върнат на една по-малка калорийна рестрикция. Голямата калорийна рестрикция предразполага това, че вие не си набавяте нужните хранителни вещества за вашия организъм, което съответно ще ви вкара в зоната да занижавате вашия имунитет, което в тази създадена ситуация е от изключителна важност да не го правите. Затова моят съвет към вас е да намалите тези калории. Да, може би няма да успеете да постигнете вашата цел, но точно тук идва идеята на клипа. Защо трябва да преструктурираме нашите цели? Защото в създадената ситуация, ако ние сме свикнали да тренираме само във фитнесите, както съм аз, естествено, че с домашни упражнения няма да мога да постигна същия калориен разход, както постигам във фитнеса. Знаете, по една или друга причина бягаме мотивацията, бягат ви много фактори, които са важни за добрата тренировка и оттам се получава така, че ние всъщност да не изразходваме много енергия. Затова лично ви призовавам, преразгледайте вашите цели, намалете вашия калориен дефицит, така че да може да си набавяте нужните витамини и минерали и задължително добавете към вашия прием на въглехидрат, протеини, мазнини или на калории допълнителен набор от витамини. Какъвто вие прецените. Аз лично препоръчвам да си набавяте изключително важните витамин С, Е и Д. Както и допълнителните цинк и магнезий, за да може да подсигурите един добър баланс във вашата имунна система. Разгледахме двете групи, които се отнасят за свалянето. Сега разгледаме малко по-сложната група, която е тези, които качват мускулна маса в момента. Приятели, вие сами знаете, че да качваш мускулна маса с домашни упражнения, не казвам, че е невъзможно, но за хората, които сме свикнали да го правим основно във фитнеса, би било изключително трудно. Особено когато се намирате в калориен излишък. Хем да създавате мускулна маса чрез физически упражнения вкъщи, хем и междувременно да не омазнявате много. Това е много трудно, по-моему, особено ако сте свикнали да тренирате във фитнес, затова аз лично тук препоръчвам да стопирате процеса на качване на мускулна маса. Да, правилно ме чухте, стопирайте процеса. Минете на поддържащи калории. Стремете се да увеличавате енергоразхода, стремете се да увеличавате натоварването в домашни условия и просто се надявайте скоро да премине това нещо и да можем да започнем да тренираме пълноценно във фитнес залите. Тези съвети не се отнасят за хора, които имат домашни фитнеси.
Да, вие приятели сте облагодетелствани, така че за вас остава просто да тренирате и да се храните правилно и да чакате да излезете да разходите лятно време тези красиви тела, които сте изградили. Другия, последната група хора, към които искам да се обърна, са тези, които са на поддържащи калории. За вас важи същото, което казах и за групата с малък дефицит или малка калорийна рестрикция. Приятели, обърнете внимание дали отново, обърнете внимание на числото на кантара. Вижте дали качвате или сваляте. Ако сте на мейнтенс, ви предлагам да продължите да седите на този мейнтенс, на поддържащите ви калории. Вие така или иначе вече сте изградили едно добро тяло, а за да се поддържа мускулатурата не е чак толкова трудно. Просто тренирайте редовно вкъщи, хранете се правилно, набавяйте си нужното количество протеин и ще видите, че няма да загубите никаква мускулна маса. Защото процесът на изграждане е труден, но процесът на задържане на мускулна маса е доста лесен и му трябват просто нормални физически упражнения, нормална активност физическа и правилно хранене, което ако не знаете как да го правите, ще оставя ето тук горе някъде една информационна иконка с плейлист, в който ще има подбрани за вас видеа как да структурирате диетата си по време на кът или бълк. Приятели, това бяха кратките ми съвети към вас с това как да процедирате по време на карантина с вашите хранителни режими. Отново искам да повторя набързо. Преразгледайте вашите цели. Това в момента е от изключителна важност. Както краткосрочните, така и дългосрочните. Съобразете ги с така създадената ситуация. Изчакайте времето, така или иначе ще премине, но е важно какво се случва през това време. Затова не си го губете, а напротив, използвайте го да тренирате, да учите и да се развивате, за да може да изградим нашето здраво общество. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се, че този клип ви е донесъл стойност. Благодаря ви много, благодаря ви много. Вече сме 3000 в нашия канал. Изключителна благодарност и очаквайте клипът, който ще е подарък от нас за вас по случай 3000-ния ни абонат. Благодаря ви, че бяхте с нас. Stay strong and stay shredded, baby!